Çok pedrastия. Girardı olsun ne oldu? Geliyor çoğulsun. Mercedes belanı versin. Birer Mercedes'in ki çoğulsun mu? Време е за последния снимачен ден на филма «Вампирите от Норич», който излиза от утре, 17 април, по кината. В този филм скачам, върнам се. В този филм после заснемам снимки навсякъде. А преди да е започнал екшена, който сега ще видите, ви показвам двамата сладури, които обичам. Ударих ли го с лопатата? Ударил го. Болеше ли? Малко. Не, лопатата отвършва Центрирани са. Оле, Маля, това е брутално. Не, аз съм. Без да исках и него голям. Лопатата отвършва удара. Обаче ние сме въркулаци и сме по-силни от болката. Точно така. Точно. Не се бием се. И сега гледаш, Мила и Йоан си удари пръщето. Едно лирическо отклонение на психичното ни състояние с Доби. как се чувствате последен снимачен ден? Студено ли ти е? Студено и това. Еми, такова е настроението в 4:30. 4. Не знам колко е вече. Аз съм така, че сте страхотни, че се радвам, че съм част от вас. Уникална Ние много гримьорка. обичаме. Най-страхотната, всичко беше днеска за нас. Айде! Замъка! Скоро очаквайте вампирите от Норич. Ох, как си сванах врата, мамко. Аз още искам да видя. Айде! Айде! Рап за филма! Айде! И изгря слънцето! Вампири, значи гледайте вампирите от Тревадиново. Вампирите от Норич!